Радвам се, че най-века не мога да видя, както се казва. След толкова хубави лекции, особено последната беше много впечатляващо, поне за мен. Бърз въпрос към вас. Колко от вас са видели или са присъствали лекцията за перформанс тунинг в софтуни, когато аз се водих? Домашно преихме. Добре, горе-долу голяма част от вас. Добре, какво обещах този път да направя, защото видели сте лекцията, видели сте за какво сме си говорили, помните може би някои от нещата, които правеха SQL-сървър да работи брутално бързо, смисъл имате технологии вътре в SQL-сървър, които ви позволяват невероятен перформанс. Днеска идеята ми е да ви покажа неща, които не сме говорили в SQL-сървър, не сме коментирали въобще, не сте виждали въобще, а в същото време, когато видите какъв е перформансът от това, което ще ви покажа, в началото може да се шокирате, смисъл много сериозен перформанс, много по-сериозен перформанс говорим. Така, някои думи за мен, много кратко, защото ме познавате. Борис се казвам, работя като консултант в една компания, която се казва BlueProS. SQL Server MVP съм, пътувам на много места, което е супер. Записвам и курсове за PuroSight, трейнер съм, какво ли още не. Мисля, че ме познавате, така че дайте да гледаме кода. Да гледаме кода. Така, каква е идеята? Идеята е да ви покажа три неща, три технологии, три някои технологии, някои подобрения в SQL Server 2014. Говорим само единствено за 2014 днес. Само единствено за 2014, които ще ви помогнат да направите и да напишете едни приложения по такъв начин, че да работят изключително бързо. Говоря ви в изключително бързо и в същото време приложенията ви са да ви бъдат и scalable. Т.е. на базата на това колко юзъри имате, да можете да продължавате да скелвате перформанса и перформанса да остава, ако не се подобря, то поне да остава същия, независимо от това, че качвате юзерите и качвате активитито към сервера. Това е идеята. Сега, как се случва това цялото нещо? Ето я аджендата ни за днеска. Имаме времето и имаме coolness като импрувменти. Тръгваме по този начин. Ще градим и ще става все по-яко и така нататък, до момента, в който не видим нещо, което ще ви отнесе представите за SQL Server и за бързина, в смисъл наистина ще ви отнесе представите, и тогава ще паднем. Защото аз не съм от хората, които обичат маркетинг, обичам да ви кажа какво седи зад, всъщност, зад нещо, което бива маркетирано като 10x. По-бързо и така нататък, и какво се случва, когато то влезне в продъкшн. Ако въобще може да влезне в продъкшн. Тоест ще градим, ще говорим за много яки неща, ще стават все по-яки до един момент, в който ще ударим кулминацията и след това ще паднем много рязко. Защото Microsoft също се направиха някои неща, които са много яки, само че не точно. И затова ще ви покажа за какво става въпрос. За да имате ясна представа, а не да си мислим, като видите многото хиляди статии, които Microsoft пъшват много сериозно, защото искат да имат много сериозен маркетинг, не си помислите, от това със сигурно ще работи за нас. Не, няма. И след като ги изчислим и след като ги видите всички тия неща, ще продължим отново да се опитаме малко, нали, да се върнем, да наваксаме малко, за да не ви остава с лоши впечатления от SQL Server. Това е идеята. Така, започваме с първото нещо, което беше представено в 2014. Едно подобрение, което се нарича така. Delayed Durability. Чували ли сте за Delayed Durability? Добре, не сте. Затова ви казах, че не сме ги коментирали тия неща. Какво е Delayed Durability? Тази функционалност дойде в SQL Server 2014. Забележете, за разлика от предишния менталитет на Microsoft, който беше най-яките неща ги слагаме само в Enterprise версията на продукта, нали? Трябва да си платите за най-високото ниво на лицензиране за продукт, за да имате най-яките технологии. Това подобрение влезне и в стандарт версията на продукта. Което е малко шокиращо за Microsoft. Не? Доста интересен път поеха. Казаха, готините неща ще започнем да ги вкараме и в стандарт. Демек, не е нужно да хвърляте една купчина и турби с пари, за да имате готини неща в продукта. Какво е Delayed Durability? Мисля, че тези неща ги знаете. Нали? Има ли някой, който не знае какво представляват тези 4 точки за транзакциите? Има хора, които са ученици и не са писали SQL заявки през живота си. Окей, добре, перфектно. Тогава, тези 4 думи, които виждате тук, това са свойствата, които всеки един продукт, било то SQL Server, било то Oracle или какъвто и да е друг релационен енджин, ни обещава за нашите транзакции или ни дава туловете, за да можем да си ги гарантираме.
Atomicity, т.е. транзакция се изпълнява цялата или нищо. Consistency, т.е. каквото и да става, трябва да оставим данните в consistent state, т.е. не мога да вкарам в поле, което е integer, да вкарам текст, нали? Или картинка, или в поле, в което имам ограничение да сложа стойностите от 200, не мога да вкарам 300 вътре, нали? Трябва да не мога да чупя тези бизнес рулове. Isolation, т.е. как правя така, как SQL Server или как Oracle или как който и да е продукт, прави така, че ние всички, ако в един и същи момент достъпим един и същи ресурс вътре в базата, изглежда така все едно, всеки го достъпва един след друг. И не се сблъскваме всички, нали? Защото ние го достъпваме в един момент. Как става тонно? Това е property to isolation и durability. Durability какво означава? Ако сървъра крашне, а може да си мисля, че сървърите не крашват, повярвайте ми, крашват при това класически сини екрани. Ако сървърите крашнат, когато сървъра се вдигне, как гарантирам, че данните, които са в базата, остават консистентни? Какво означава консистентни? Означава транзакциите, които са комитнали, данните, които те са променили, да отидат в базата, а транзакциите, които не са били комитнали, т.е. които са били частично изпълнени, да бъдат опекнати. Не, защото ние не знаем тия промени, които те са направили, ще ли са да останат преди, ако сървър не беше крашнал. Така че, щом не го знаем, трябва да ги опекнем. Това свойство, има ли някоя идея от кой, какво прави така, че във всичко сървър да ни го гарантира? Кое? Transaction logger. А, така, transaction logger. Transaction logger на всяка една база се грижи durability-то, за durability-то на нашата система. Това е и нещо, което нас ни интересува, защото сещай се, че името на фичъра се казва Delayed Durability. Явно това е нещо, което ни интересува. Айде да видим как се изпълнява една заявка. Всеки път, когато вие хвърлите една заявка, било то 13 страници на Word, било то някакво вложени селекта, какво става? SQL Server, хвърляте вие заявката към SQL-а, колкото и да го харесвате или колкото и да не го харесвате, хвърляте заявката към SQL-а, той какво прави? За да започне да обработва тези данни, които вие му казвате, той трябва да ги качи в буфер пула или така нарече в рамта. Той ги модифицира, докато те са в рамта. Ако ги има в рамта, не ги става много по-бързо, защото няма нужда да ходи до дискове, нали, съответно. Но цялата модификация се случва в рамта. Супер! След като ги модифицирате в рамта, следващата крачка е синхронно, т.е. докато модифицирате в рамта, всяка една промяна, която вие правите в тази база, се записва в Transaction Logger на всяка една от базите. Защо? За да може, ако умре сървъра сега, да знам какво се е случило. Тук е Durability момента. Всяка една промяна, която записвам и която правя, се записва в Transaction Logger, докато вие променяте в рамта. И малко по, когато го направите това и когато къмитнете всъщност, и имате всички модификации записани в Transaction Logger, вие връщате на юзера транзакцията мине успешно. Защо? Защото в този момент, дори сървъра да крашне, вие можете да рекавърнете базата и SQL Server ще ви рекавърне базата до consistent state. Защото ще изчете Transaction Logger, където са всички промени, ще каже, тази транзакция беше къмитната, тая не, и прави, гарантира durability. И така. В този момент връщаме на юзерите, готово, в смисъл парите ви са изтеклени, нали? Всичко е окей. И малко по-късно има един процес, който се нарича internal минава, в 2014 може да го контролирате. Се нарича checkpoint, който пита в рамта, кои пейджове тук са модифицирани и вече транзакцията, която ги е модифицирала, е приключила. Кои сте вие? И като пита и като намерите тези пейджове, той сваля тези пейджове от рамта, за да изчисти рамта, защото всичко във всичко се случва в рамта, така че я искаме. Сваля тия пейджове в самите date файлове на базата. Така работи SQL Server от прайерата. В смисъл и продължава и така да работи. Сега проблема къде? Проблема е ето това звено тук. Ето тази операция тук. Защото ако transaction log-а ви е на, да кажем, на бавни дискове, или т.е. database администраторите, хората, които поддържат тази система, или някой от Windows админа ви е сложил най-бавните възможни дискове точно за database сървъра. Или нещо подобно, transaction log-а ще ви забавя. Или имате друга възможност. Ако просто системата ви е толкова активна, т.е. имате толкова много юзери, че transaction log-а не може, т.е. дисковете под transaction log-а не могат да сколасват. Тогава ще усетите едно забавяне в целите си транзакции, в цялостно на самата система. Какво ще кажете вие? Ако сте в истинска фирма, ще кажете
пичове от DBA тима или пичове от System Administration, мога ли да погледнете защо приложението работи много бавно? И това, което те би трябвало да направят, е да потърсят защо в SQL Server системата е бавна. Там има едни така наречени wait type-ове, типове wait-ове, защо SQL Server чака. И това, което ще видят, е една дума, която се нарича write lock. Write lock означава, че SQL Server чака, за да пише в transaction log. Тоест, transaction log-а ви е станал bottleneck за системата. Това е проблема. Само че той така работи, за да гарантира дюрабилитито, нали? Това е проблема. Сега, какво мога да направим? Ето ви същия сценарий с delay durability. Какво е променено? Какво правят Microsoft? Хвърляте си транзакцията. Той качва всичките пейджове, които му трябва, ако не са вече в кеша. Модифицира си ги и в момента, в който модифицира пейджовете в кеша, казва на юзера, готово. Тоест, ние в момента пропускаме транзакшън лога за сега. И казваме на юзера в момента, в който апдейт на всички пейджове в кеша, готово, транзакцията ти е успешна. Малко по-късно, какво означава малко по-късно? При определени трешхолди, има определени трешхолди или състояния, които могат да накарат тези модификации да бъдат записани в транзакшън лога, те се записват. Те наистина, те се записват. Просто по оптимизиран начин, да го наречем така. И сега ще го видите. И разбира се, чекпоинт процеса си минава стандартно. Той пита, има ли така наречените dirty пейджове, както ги пише в литературата. Пейджове, които са били модифицирани успешно, но все още са в рамта само. Има ли ги? Ако ги има, свали ги в DataFile. Същия процес. Така или иначе, обаче, усещате ли, че имаме проблем? Какъв е проблема според вас? Ако спре тока, какво става, да? Или нещо красно? Ако спре тока, ще загубите данни. Ще получим MySQL. Не коментирам технологии, които не разбирам по никакъв начин. Какво става? Да, можете да загубите данни, което автоматически какво означава? Тази технология, това подобрение, това фичър не е за да го пуснете на цялата база и да зарежете, нали? Понеже ви дава 5x performance gain. Този фичър е нещо, което можете да контролирате на ниво транзакция, на ниво стойната процедура, ако щете. И да кажете, кои транзакции, кои заявки, ако нещо се случи с моята база, мога да ги реплейна, например, след това и пак да имам същите данни. Тоест, за кои транзакции, ако дори сървъра да крашне, има шанс да крашне, аз загубя тия данни, които те апдейтват, инсъртват, делитват и така нататък, кои са тези, които, ако се случи така, мога да ги възстановя много бързо и много лесно. Защото има такива системи, имат, представете си процес, който прелива данни от едно място на друго. Тоест, примерно, от една база в друга, от една таблица в друга. Защо да не включа delay durability за това, след като ако фелне процеса, просто ще го рестартирам и няма да съм загубил никакви данни. Защо да не го направя? И вие можете да се сетите за много други кейсове, вероятно. Но отново, това не е фича, който да пуснете, понеже ви дава 5x improvement директно. Помислете дали можете да го включите във вашия бизнес сценарий, помислете дали можете да си го позволите и тогава го включвайте и го пускайте. Сега ще ви покажа горе-долу какво означава delay durability от една точка на performance и колко се променят нещата само с тази опция. Така, влизаме в нашото любимо Management Studio, Desktop. Сега, това, което правим е следното. Вижте, това е SQL Server 2014, може да го познаете по версията тук 12.0, това означава 2014. Всяка една база, когато отидете в 2014, ще видите едно ново поле в опциите. И то се нарича със странното име Delayed Durability. Това го няма в 2012 по никакъв начин. Какви са възможностите? Имате три възможности. Disabled, Allowed и Forced. Сега ще ги изкоментираме. Disabled означава, както предполагате, спряно, по никакъв начин не може да бъде пуснато. Allowed означава позволявам ти да използваш delay durability само за транзакции, които ти изрично кажеш. С една ключова дума, която ще видите. Forced означава всяка транзакция, която пуснете е delay durable. MySQL mod. това е как се... MySQL mod. Сега, имаме един каунтър, който ще мониторираме, който се нарича log flushes, т.е. колко често пишем в transaction log-а. За да видите каква ще бъде разликата. И какво правим?
Какво правим? Това го скривам, за да виждаме по-добре. Всички скриптове ще ги имате, можете да си създадете базите и така нататък. Използваме AdventureWorks и там ще си създадем една таблица. Таблицата няма никакво значение каква е, просто създаваме една таблица, в която да блъскаме данни. Сега, от тук на след, първо искам да ви покажа старото поведение, т.е. искам да е в Disabled, т.е. преди Delay Durability. Показвам ви старото поведение. Гарантирам си, че е Disabled и какво правя? Инсъртвам 50 000 записа. Това е, нищо повече. Пускам обаче каунтера, за да мониторира и пускам инсърта. Наблюдаваме първо времето на екзекюшен и второ наблюдаваме горе-долу графиката, къде се движи от гледна точка на колко често хвърляме, колко често флъшваме пейджовете и модификациите към транзакшън лога. В същото време гледаме времето, имаме вече 15-16, аз ръмвам, имайте предвид, системата е iPad-ица и работа на SSD, така че би трябвало да е доста бързичко. Забележете, че дори да е доста бързичко, имаме 26 секунди за да инсъртна 50 000 записа. Да, в смисъл, някакви данни. Тоест имаме 26 секунди, за да инсъртна 50 000 записа. Сега забележете. Чиста таблицата, чистя кешове, всякакви неща, започнем на чисто и казвам, тоя път свичвам в Forced. Тоест всяка една транзакция, дори без да казвам изрично, искам да бъде Delayed Durable. Какво става? Свичвам базата, пускам каунтера отново, за да гледаме как, колко често инсъртва. Пускам инсърта. Вижте разликата в това колко често докосвам транзакшън лога в момента. Забележете екзекюшена от 27 секунди, очакваме всеки момент, на 12, на около 10 секунди, зависимо от това кога го пусне и как. Забележете разликата, колко често съм докосвал транзакшън лога сега и колко често преди. Вижте разликата в екзекюшена. Почти 3 пъти. 3 пъти. На система като тази Бракма. В смисъл на такъв лаптоп. Тоест на лаптоп с някакво SSD инсъртвам 50 000 записа за 10 секунди. И отново някой ще ви каже, SQL Server е бавен. Добре, окей, нали, файн. След малко ще видим колко мога да е бавен, когато инсъртваме над 1 милион реда. За под секунда. Така. Дръжте се с мен. Сега, какво друго? Какво друго мога да направя? Това е Forced. Това означава всяка транзакция, която пусна, ще бъде Delay Durable. Мога да кажа Allowed, нали? И как мога да специфицирам кои транзакции да са такива? Вижте, чистя пак таблицата, кешове и така нататък. Вижте, мога да кажа на ниво транзакция. Мога да кажа, абе, искам тази транзакция да е Delay Durable. Защото всичките други са ми критични, ако някой от другите фелне, това е критично, ако загубя данни, това е критично, но тая точно, която минава през нощта, други да фелне, I don't care. Но по същото време тая транзакция минава за 10 минути, ще се на кефа, ако мине за 3, нали? Що не? Правя същото нещо, пускам каунтер отново, за да видите разликата, пускам, гледаме, отново със същия темп пишем в транзакшън лога. Вижте секундите, очаквам да имам около 10 секунди отново. Не очаквам консистентно поведение на SQL Server, да. 12 секунди в случай. Тоест, виждате, че Delay Durability, само да върна базата в нормално състояние. Така, връщаме в нормално състояние, това вече няма ни трябва. Тоест, виждате как имате един, забележете, improvement вътре в продукта, който помислете от тази гледна точка, той не ви изисква да си пренапишете кода. Тоест не изисква да си оптимизирате заявките и да пренапишете цялата заявка. Можете да го включите и да получите 3x improvement просто от това, че, нали, как се казва, от това, че сте прецени, че ако тази заявка, ако той инсърт, ако той апдейт фелне, и то не той фелне, а сървъра крашне по средата, ще загубите данни. Говорих с едни познати от немска, забележете, немска банка, няма да казваме имена, приемете, че е голяма банка, които казаха, ако се замисля, защото ми го показах това, ако се замисля, почти на 90% от заявките, които имаме, може да го включим това нещо. И което е безплатен, веднага безплатен бенефит от гледна точка на перформанса за тази система. Безплатен. Без да пренаписват нищо друго, само включват една опция. Деци. И това е. Така че ето ви един начин, за който не сме говорили в курса,
по който можете да оптимизирате си курса. Въпроси за delay durability, за да минем да продължим да градим нагоре. Въпроси. Продължаваме да градим тогава. Така, втори improvement, този път improvement в SQL Server. Table partitioning, т.е. partitioning, т.е. нещото, за което тогава, може би си спомнят някой от вас, не ни стигна прекалено много време, за да говорим, защото нещо се отплеснахме в момента на тема performance tuning. Какво е table partitioning, първото което е? Table partitioning е технология, която има от много-много време в почти всеки един продукт на пазара. Какво представлява Table Partitioning? Представете си, че имате една таблица, която има 10 милиарда реда, което е за нещо, в днешно време не е нещо фатално, зависимо от това къде работите. Даде обаче тази 10 милиардна таблица, нещо не ме кефи, ако трябва винаги да работя с нея. В смисъл, всяка една заявка ще трябва, зависимост от заявката, ще трябва да ходи през тия 10 милиарда реда и така нататък. Прекалено много ми се вижда в един момент. Малко множко ми идват на система. Какво мога да направя? Мога да, така да се кажа, да сплитна таблицата, така да се кажа, по хоризонталата и да кажа всички данни, които са от 0 до първия милиард, да са в първата таблица, която седи на собствено, на собствен сторидж. Предпочитаме да е SSD. Сторидж. Втората част да съдържа данните от 1 милиард до 3 милиарда и така нататък другата част от таблицата си от 3 милиарда до 10, например. Като, реално какво използваме ние всеки път за нашите заявки, ние ще използваме тази, защото тук, примерно, ще са най-горещите данни, данните, с които работи приложението. И така, вместо да работим с 10 милиарда реда, нашите заявки всеки път започват да работят с 1 милиард. Например, можете да разделите таблицата, каквито искате вие характеристики. Не е задължително да е по integer колоната, нали, която ви е identity. Можете да разделите по каквото си пожелаете. Идеята е да нацепите таблицата на по-малки части, за да може да работи с по-малко данни. Защото SQL Server трябва да ги качи тия данни в паметта, трябва да ги изчете от дисковете, а това ви бави. Това е супер! И това го имаме в технологии като SQL Server, Oracle, MySQL, може би го има. Супер! Сега, къде е проблема? Това спря да работи сякаш? Не, ето го. Къде е проблема? Защо до 2014 не бих ви посъветвал да използвате partitioning за някои приложения? Кои някои приложения визирам? Визирам приложения, които искате, а вие искате, вашите приложения да са 24/7 available, т.е. да не падат. Т.е. да няма ситуация, в която приложението ви да не е достъпно за потребителите. Не всеки иска това от вас. И кой иска приложението му да е долу? Мен като ми падне блога, умирам от яд, камо ли за някакво приложение, което съм написал, което изкарва безобразни суми, нали? Защо беше проблем това? Къде беше проблема? Има една операция, която системните, която системните админи или който се грижи за системата ви, може и да сте вие, зависимо от това каква компания попаднете. Знаете, че компаниите в днешно време се стараят да оптимизират ресурсите. А, да, ти си с базите, ти ще правиш всичко там с базите, няма проблем. Та... в днешно време има една операция, която трябва да се прави, зависимост от environment-а ви трябва да се прави, например, поне на седмица, и това е maintenance на тази система, на тия бази. Особено на така наречените индекси, за които си говорихме толкова много в предишните лекции. Индексите се фрагментират в един момент, когато имате много активност в тази база и започват заявките ви да стават все по-бавни, все по-бавни, все по-бавни поради определени причини. Как се оправя това? Оправя с мейнтенанс. То мейнтенанс по дефолт, по принцип, се пуска на всяка една седмица, например. Да, да е обаче в 2012, за да правите мейнтенанс на ето такава таблица, която е партишънната, за да го правите онлайн, т.е. за да системата, за да приложението, което ползва тази база, да не падне, т.е. да си седи активно за потребителите, трябва да ребилнете цялата таблица. И в този момент се губи смисъла. Смисъл за какво партишънах таблицата, ако трябва пак да работя с цялата. Не, нали какъв е смисъл да го правя. Другия ви вариант беше да го правите мейнтенанса на ниво партишън, само дето това е офлайн операция, т.е. юзерите ви сега ще бъдат спирани всеки път, когато мейнтенанс се започне върху съответната част от таблицата. Което пак е проблем, нали искаме да е 24/7. Не става. В 2014 това беше премахнато, най-накрая беше премахнато. Сега вече можете да правите мейнтенанс на ниво партишън или да ви правят мейнтенанс на ниво партишън онлайн. Което беше крайно време да се случи в такъв продукт от рода на SQL Server. В същото време има и много други подобрения.
Другото много важно подобрение се наричат статистиките в тези партишени. Статистиките са тези обекти в SQL, които пазят реална информацията за това какви данни има в тази таблица. Какво има като данни, за да знае SQL Server с какви данни, като рънете една заявка, с какви данни ще работи. На базата на тези статистики SQL Server решава какви execution планове, а мисля, че вече знаете какво е execution планове и колко бързо могат да се прецакат те. На базата на тези статистики се генерират execution плановете. Тоест, ако статистиките ви не са правилни, ако те не знаят какво се случва в тази таблица от гледна точка на данни, колко данни има в тази таблица, колко от тях се повтарят, колко от тях какви са, нали, колко ни е дълго едно поле и така нататък. Ако си го сам не знае, добре е това, вашите execution планове ще бъдат неоптимални, заявките ви може би ще са бавни. В преди време, това, което се случваше, е, че трябваше, когато имате статистики, трябваше да апдейтвате статистиките, за да имате най-новата информация за таблицата, върху цялата таблица. Което може пак да е супер бавна операция. Защото ако имате 10 милиарда реда, да не говоря в по-големи суми, това е бавно. Зато той трябва да изчете всичките тия 10 милиарда реда и да си запише какво има в тия данни. Сега има една, първо тази ключова дума, incremental, която ви позволява да нацепите статистиките на ниво partition и нещо повече. В последствие, когато ги апдейтвате, или когато sysadmina, dbadmina, vie, както се случи, ги апдейтва, той може да каже, вземи само промените в определен partition. Не ми сканирай цялата таблица, няма смисъл. Няма време за тази работа, нали? Затова partitionах in the first place. Затова цепят тия таблица. Това се случи в 2014 най-накрая. Най-накрая. Нека ви покажа малко от partitioning, преди да стигнем на върха, на кулминацията. Искаш от високо да падна. Да, от много високо искам да падна, защото Microsoft го заслужават на момента. Така. Бъде 12 минути имаш. Какво да? 12 минути. Добре. Сега, имаме... Просто казвам. Окей, супер. Имаме една 2014-ка пусната, лоп, и една 2012-ка. Имаме един код, който вие ще имате, с който можете да си... Опс, съжалявам. С който можете да си създадете партишената паза, ето го целият код. Той създава таблица, която се разделя на три части. От 0 до 8000, от 8000 до 16 и така нататък, от 16 до колкото имате. Как са разделени данните? Искам да вкарам базата, искам да вкарам сървъра да използва по-малко RAM, за да форсна определено поведение. Ето как са разпределени данните, пишете. По партишани. В първия партишън имам 8000 реда почти, в други имам 8000 и в третия, който очевидно ми е най-активният партишън, имам или който ми пази историческите данни, имам почти 1000000 реда. Окей? Сега, това, което искам да направя обаче е да пусна maintenance на третия партишън и да селектна данните през това време. Искам да видя, нали, борим се за 24/7. Това е, което търся аз. Вижте какво става. Копирам си го това цялото нещо в нова сесия, с едно нов юзър ще ръмва, чистя кешове и така нататък. И пускам maintenance. Забележете, rebuild partition е равно на 3, with maxdop, maxdop означава, пусни го само с една нишка, искам нарочно да го забавя, with maxdop 1, т.е. пускам го с една нишка да върви, за да е малко по-бавно. Първо, нека ви покажа, мога ли да го rebuild на онлайн? Вижте, това, което ще работи в 2014, вижте какво ми казва в 2014. Аз connecting да съм, за една бърка да стане гав, чакайте, connection, диск. Но очуди ме, че го каза, че е окей, към 2012-ката. Айде да видим, вижте какво ви казва от 2012, онлайн is not recognized, нямам си какво, демек не мога да направите онлайн това в 2012. Сега, махам го това, това заби, секунда, все пак е Windows. Сега, това нещо го подготвим да го върна и какво правя, пускам maintenance, забележете. Пускам maintenance, отивам в другата. Трябва да включа правилната база. Все пак. Защото нали първо включих connect-се. Пускам maintenance и отивам в другата. Само че много бързо започнаха да се случват нещата. Нека да видя. Аз съм connect-нат тук към 2014-ката стойка. Ай, шит. Секунда, sorry guys. Объркахме connect-сите, както се казва. Секунда. Връзвам се към 2012-ката. Не към 2014-ката. Не ми трябва 2014. Connection. Това е обисна, тотално. Секунда. Сега, това към 2012 ли е вързан? Долу ти пише disconnect. Добре, значи connect-вам. Connect. Към 2012.
Local 11.0 SP. Добър, чудесно. Сега отиваме в другата сесия и казваме в, забележете, в Partitioning Demo New Query, в 2012-ката сме и се подсигурявам, че и тук сме в, забележете, че тук не бяхме в Partitioning Demo, вижте. Затова мина индекс ребилда толкова бързо и аз такъв се явихам. Окей. Окей, така. Сега вече е друга бирата със сигурност. Пробвам отново. Екзекютвам. Пускам заявката. И забележете. Блок. Няма данни. Не виждам данни. 2012. Седя и чакам. По проста причина, че тази операция си върви и тя сваля данните офлайн, прави maintenance и после ги връща. Еми, както се казва, това имахме в 2012, това сме използвали. Махам този сервер, защото имам 3 гигабайта RAM на този SQL, на този цялата система всъщност. И ми е малко сложно да работя с толкова малко RAM. И влизам в 2014, гасих от това днес, защото повече 2012 няма да гледаме. И отивам в 2014 и гледаме какво става там. Вижте. Имам 2014. И имам същия сценарий, сега ще ви покажа даже, ограничавам SQL сервер пак на 1G. За да го форсна малко по-бавно да работи и отивам, забележете, в същата тази база и гледам как са разпределени данните, същия сценарий, същата база, същите данни, просто 2014. И сега чистя кешове и така нататък, нека да изчистим кеша, не знам защо имам процедура кеш тук. Копи, пейст, подготвям си да го рънна и този път, забележете, това, ето тази опция, вижте какво става. Парсвам success, т.е. този път ми позволява да използвам онлайн на ниво partition. Т.е. когато горам на това нещо и отида в последствие да гледам за моите си данни, които забележете са в третия partition, ръмвам това нещо и очаквам да видя данните. Това не беше възможно и вижте мен да си върви, нали? В смисъл той си продължава, но системата ви е up and running. Това не беше възможно до 2014. А това е нещо, което на вас, като хора, които искате да напишете приложение, което да е лайв 24/7, защото имате клиенти от Китай, Япония, Штатите, не знам си къде, не може да си позволите уебсайтът ви да падне, нали? Някакси не е яко. В същото време помислете си от гледна точка на scalability, какво означава partitioning-а. Когато в един момент приложението ви започне да се забавя, защото използва прекалено много данни, вие казвате просто тия всичките данни в един нов partition, и оставям само данните, с които истински работи приложението ми в един много малък партишен и така скелвате до безобразие. Това е идеята за... Най-типичният сценарий за партишенинг. Та най-типичният сценарий за партишенинг е когато имаш по дати. Много често се партишенва на дати, примерно на години. Кое? На дейти дат ли? Как се... По дей... Представете си, имате една таблица, която имате daytime колона или daytime 2 тип или какъвто искате daytime колона. Когато имате данни за всяко едно нещо си записате кога се е случило, нали? Имате daytime колона и тази таблица стана огромна, можете да партишенете на ниво daytime. Т.е. да кажете първо, данните за 2012 в един партишен, данните в 2013 за друг партишен, данните в 2014 в трети партишен и така нататък. В зависимост от бизнес requirement ви. А мога да кажете, например, ако данните в тази таблица станат по-стари от една година, хвърлите ги в другия партишен, който се води archival data. Автоматично ви хвърля. Можеш да го скеджунеш да автоматично. Няма никакъв проблем да автоматично. Така, да ви покажа за секунда инкрементал статистики. Само набързо и след това отиваме на върха. Така че задръжте. Сега, инкрементал статистики. Много бърз екзампл. Ето ви една таблица отново с партишенинг. Вижте тук как делим. След определени стойности, всичко се нацепва в определени рейнджове. Много набързо няма да коментираме какво, можете да го разгледате, написал съм ви и коментар, кое какво прави реално. Инсъртваме данни в тази таблица, като забележете, запълваме само първите два партишена. Сега ще ви го покажа. There is already an object name. Мисля, чакайте, ви мисля, ще видим какво има в данните. И ще ви кажа дали окей. Не, секунда, да задържате. Много странно. Задържате, към кой инстанс съм? Добре, окей. Сега, clean up. Хващам цялото това нещо и правя следното. Казвам създай ми таблицата. Казвам инсъртни ми тези данни ето тук. До 54 000, той ще запълня първите два партишена. Гледам какво имам по партишените. Гледайте. Вижте, имам,
имам само в първите два партиша на данни. Ето ги. Тези трите нямам нищо все още. И какво правя? Създавам си статистики, за да знам, за да мога да подкрепям моите заявки, за да мога да рънват оптимално. Само че ги създам с инкрементал. Създам тия статистики и вижте, когато ги създам, когато отворя статистиките като такива, вижте каква информация имаме, няма да атакуваме интересувани върху колко данни реално са били създадени тези статистики. Тоест, ето колко данни репрезентира тази статистика реално. Върху си почти всичките ни в момента. Така, това, което правя сега е, инсъртвам данни и в, забележете, по-големи от 54 000, което означава другите три партишъна, и гледам статистиките отново. Забележете, те не са се променили. Тоест, SQL Server, ако не му кажете ръчно, или ако не хитнете един threshold, който е 20% от данните плюс 500 реда да не се модифицират, той сам тогава апдейтва статистиките. Ако вие не му кажете ръчно, апдейтни статистиките, за да знам за тия данни, за мога ти да знаеш какво да правиш, като има заявка към тези данни, той не знае за тях, което е проблем. Ето за това много често заявките ни куцат от към перформанс. Това, което аз правя, вижте как са данните сега по партишаните. Вижте, във всички партишани вече имаме данни. Това, което аз правя, е, че мога да кажа, апдейтни ми статистиките, но вземи данните само от 3 и 4, т.е. два от партишаните, в които наляхме. А не ходи през цялата таблица и не прави update statistics, еди коя статистика, на цялата таблица. Това нещо, повярвайте ми, в enterprise сценарии, в сценарии, в който работите с много данни, ето ги сега, вижте върху колко данни този път работя и върху колко данни имам статистики, това в enterprise, в компании, които използват SQL Server много-много активно и имат много-много данни, това беше фичър и подобрение, което се чакаше вечности. Вечности, защото иначе перформансът беше просто страдаме. Просто страдахме. Така, и нека ви покажа третото подобрение. Колко време? Слушам. Като време? 5 минути. Идеално. Нали трябва да паднем на земята? Всичко хубаво. Окей, нали имаме Delay Durability, което ни помага да имаме 3x performance gain без да си пренаписваме кода. Имаме Table Partitioning, тези готини неща, които са Enterprise Ready. Това не е за магазина пред нас. Това са за сериозни системи, които се използват хиляди, милиони и така нататък юзера. И сега третото нещо. Стигаме към върха сме почти. Към върха. Това нещо се нарича Hackathon. Чували ли сте за това подобрение Hackathon? В SQL Server 2014 Microsoft изхвърлиха купчина с пари, за да го рекламират. Чували ли сте го? Добре, явно не е стигнал до вас, аз ще ви кажа. Какво означава Hackathon? Имало едно време разговор в Redmond. Гледайте са, не е монолог, както се казва, аз си го представям така. Гледайте са, имаме SQL Server, който доставя на хиляди милиони клиенти от всевъзможни размери, невероятен перформанс вече. Само дето, моята идея е, можем ли да го направим по-бързичко? Още по-бързо. Можем ли да го направим истински бързо? Тоест продукта да бъде буквално брутално бърз. Брутално, брутално бърз, както казват в Top Gear, mind-blowingly fast. И да лети. И какво да ви кажа? Оказва се, че могат. Оказва се, че могат. И сега ще видите как. Вижте. Упс. Embedват Haskell вътре в енджина и правят чудеса с това. Сега, какво правим? Връщаме паметта на SQL малко в по-нормални рамки и създаваме една таблица, една база. Сега, създаваме базата и сега забележете колко неща започва да се променят. Създавам така наречената, няма да коментирам всички неща, ще създаваме така наречената файлова група, която забележете има нещо, което се нарича Memory Optimized Data. Т.е. ще съдържа Memory Optimized Data. Няма да имаме време да тълкуваме какво означава това. Ако имате въпроси, след това ще ги коментираме. Създаваме файл, който ще бъде част от тази Memory Optimized група. И започваме да си играем. Това е подготовката, защото ще имаме 5 таблици. Трия, т.е. проверявам дали всяка една от таблици съществува и ако има, я трия просто за да съм сигурен, че няма да имаме фейлове по време на демо. Плюс имам две сторнати процедури, ето тук, които сега ще ви покажа, които ако ги има, искам да ги стрия just to be on the safe side. Сега, създаваме таблиците. Имаме 5 таблици. Една стандартна, както до сега, както до ден днешен. Една стандартна таблица.
Плюс имаме 4 други, които забележете, че някак си се различават. Особено по ето тези неща тук. И забележете, че втората, т.е. memtable 1 и memtable 3 се различават по едно нещо, което се нарича schema and data, а другото е schema only. Т.е. какво правим? Правим таблицата, все едно я качваме в паметта. Като казваме на тази таблица за тебе, за memtable 1, искам да пазиш и схемата на таблицата, и данните. За другата обаче имаме възможност да кажем, ако нещо се случи с сървъра, понеже тази таблица е в паметта реално, тя не е на диска ви. Тя не е на диска. Ако се случи нещо с сървъра, данните ги губим. Сега ако си помислите, Боже, каква е тази тъпотия, как така няма да се пази данните. Не, не бързайте толкова, защото си има бизнес кейсове, в които някакви данни, които са в определени таблици, могат да не ви трябват винаги и постоянно. Но също не може да искате да сте много бързи с тях. Има си кейсове за това. Като ще си създадем по две таблици от всеки тип и сега ще разберете защо. Тоест създаваме общо 5 таблици. Една стара, да я наречем стара, плюс по две от всяко едно от тези. Имате кода, ще го видите, ще можете да си ги създадете. Само че ви трябва Enterprise Edition на SQL Server. От MSDN си го свалете. Сега, след това имаме едни неща, които се наричат сторонати процедури, които вие вече много добре знаете, обаче тук има някаква новост. Native Compilation. Това нещо означава, че тази сторонната процедура ще бъде преведена на C и ще бъде екзекютната, представете си, на много ниско ниво, ще бъде екзекютната една идея по-бързо от стандартната сторонната процедура, както ще видите след секунда. Това е ново, това го нямаш. Като такава сторонната процедура може да използвате само срещу такъв тип таблица, memory оптимизирана таблица. Създаваме си две такива сторонни процедури, едната ще блъска по схема and data таблица, другата ще блъска по схема only таблица. Създавам ги едно и също нещо, инсъртват 1 милион реда, след малко ще ги видите. Така, създавам кода, рънвам ги да си ги подготвя. Дан. И сега какво правя? Правя чисте всякакви видове кешове, спирам всякакви видове мониторинги, ще гледаме, имаме си вграден, аз съм си написал вграден мониторинг, чисте всякакви кешове, just in case, да не си помисли някой, тук е кеширано нещо. Трия всякакви видове данни от тия таблици, за да сме сигурни, че няма данни в тях. Аз току-що съм ги създал, де, но за тестовете. И сега какво правя? Ето ги данните, които ще записвам, 1 милион записа. 1 милион записа ще блъскаме в таблици, първо с стандартен TSQL, нали? Insert един цикъл, който инсъртва запис по запис, запис по запис, запис по запис. След това обаче имаме един, за втората таблица имаме, ще тестваме с стандартен SQL, но ще тестваме и с сторната процедура, която написахме, нали? Ето я къде я извиквам. С natively compiled-ната сторната процедура. За да видим каква е разликата между стандартен код и между memory optimized код, да го наречем така. И след това ще го направим същото с другото копие таблици. Другите, четвъртата и петата. Пак с стандартен код и с natively optimized, natively компилирана сторната процедура. Вижте резултатите. И се подгответе да не вярвате на това, което виждате. Пускаме. Помнете какво, на каква машина работим. И сега ще просто искам да си разтълкувате резултатите за секунда. Чакаме, това е първата таблица, старата таблица с стандартен TSQL код, 13 секунди, за да инсъртне 1 милион реда. След това е memory оптимизирана таблица, която е с TSQL стандартен. Очакваме малко по-малко, 7 секунди. Другата с сторната процедура, забележете, 4 секунди. Сега схема only. Забележете последното число. Нека отново да ви кажа каква е машината, която виждате пред вас, нали? за да не останете, все едно се го ръмвам някъде на 128-корова машина. Нали? Не знам. Там няма да работи. Той е Haskell, не е бъдъл. Вижте секундите. Под една секунда, за да инсъртна 1 милион реда на лаптоп, който е виртуалка с 3 грам. Представете си го в продъкшън на сървъри, които имат истински хардуер. Това беше обещанието на Microsoft. Това е което наистина се случва. В определени кейсове го използват компании,
с тези скорости. Тоест комбинацията от таблица, която няма нужда да ви пазите данните, ако сървъра крашне, плюс сторнати процедури, но не какви да я, нейтивли компайлнати сторнати процедури, ви генерира брутален перформанс импрувмент. Брутален. Сега, всичко е много хубаво и ние сме на върха. И свърши времето. И свърши времето, но... Да. И сме на върха. И сме на върха, но е време да паднем. Защо? Защото всички от Microsoft ви казват 30 пъти по-бързо. И наистина мога постигнете 30 пъти по-бързо. 20 пъти по-бързо, сега видяхте над 10 пъти по-бързо и така нататък и така нататък. Хубаво е за маркетинга. В смисъл, харесвам и аз ако бях sales, аз щях да ви го казвам, но ние не сме sales. Затова мисля да ви покажа някакви неща. Само секунда, вижте. И си го представете във вашите проекти и във вашия environment. Вкарвам се в SQL пак, махам този скрипт и пускам друг. Същата база, която имаме всичко, което е in-memory и така нататък, искам да създам две таблици, parent и child. Създавам parent таблицата. Забележете, нищо невероятно, две полета, primary key, така нататък, и създавам след това child таблица, която е memory optimized, нали, както си му е реда, новите технологии, хекатон, дрън дрън и така нататък, всичко е супер. И сега казвам, да бе, ама аз между тия таблици трябва да имам foreign key. Нали, нормален request. Referential integrity, както се нарича. Вижте. Outer table child, add constraint. Първо ми казва, outer table is not supported with memory optimized tables. Минаваме на Oracle. Чакай са, как така outer table не е supported? Как ще си променям аз схемата на таблицата? Как ще променям конфигурацията на таблицата? Много просто. Дропвате цяла таблица и създавате на ново. Да, де, ама това не е толкова яко. Не ни пука. Тя нали в паметта сейваме в диска, прехвърляме данните, дропваме... Че, като сейваме, точно. Да, знаеш ли колко време е? Сега, до тука зле. Outer statement не се съпортва. Това, повярвайте ми, в маркетинг меседжа на Microsoft го нямаше. След това, дропвам таблиците и искам да създам на ново. Дропвам таблиците, окей, и създавам parent на ново, като си казвам, окей, outer не се съпортва, аз съм много умен и ще вкарам foreign key relationship вътре в create table-а, айде да си гледат работата. И поне съм много умен и инлайнвам тази техника, казвам, ай. И буф. Foreign key is not supported with memory optimized tables. Демек. Вие не мога да имате foreign key relationship между тия две таблици. Минаваме на Oracle. И в този момент аз започвам малко да ми става гоещо и започвам да се адосвам и си казвам, така ли? Добре. Щом е така, искам да направя следното. Искам да пробвам да създам една таблица, но искам да има check constraint в нея. Тоест, какво казвам? Искам да имам една тая колона тука, винаги да се проверява валюто в нея да е по-голямо от едно. Някакъв бизнес рул имам. Примерно, аз не продавам продукти под 100 лева, ще проверявам полето да не може никой да вкара стойност за продукт по 100 лева, нали? За да няма някакви... Като Apple едно време, дето си пуснаха маковец за 10 долара и всички пазаруват онлайн. Това не може да се случи и затова си гарантирам с check constraint, че го правя. Да, няма check constraint, също не се съпортва. Тоест не мога да се поеме на бизнес уловете и в този момент вече съм тотално бесен, защото това е bullshit. В смисъл, това е сериозен bullshit. И в този момент казвам следното, добре, искам да създам тогава таблица, която няма check constraint, няма foreign key-ове, ще избегна, няма да я модифицирам, създавам я веднъж завинаги. И искам поне, като я създам, искам поне да създам някакъв тъп индекс върху нея, за да може поне нещо да върви бързо върху нея. Тук вече има лойка, защото ако ти е в паметта, най-вероятно ти няма и да имаш нужда от индекс. Имаш нужда от индекс. Понякога ще имаш, защото иначе ще скинира цялата таблица, което пак мога забързаш с индекс. И пак ще имаш логика. И не можеш. Демек, тази технология току-що се превърна в за 98% от случаите, които знаете и които ви трябват в истинския свят, се превръща в неизползваема. Мисля, че е толкова яка. Така че, no foreign keys,
нямате outer table, нямате constraint-и, нямате индекси допълнителни. И това е само за да ви кажа няколко от тях лимитации. Да ви кажа ли другата лимитация, една от интересните лимитации, че за всяка таблица, която качите, трябва да имате два пъти повече RAM за нея. Защо? Защото как се постига такъв перформанс? Няма така наречените локове, няма така наречените лачове, няма таблици като таблици в този in-memory table hackathon таблица. Е, там е лист от рекърди. Точно така, там е лист от рекърди. И няма много неща. Няма много неща. Но ми трябва два пъти повече RAM, за да мога да ги използвам. Тоест, ако имам 100 г данни, ми трябва 200 г сървър, за да мога да работя с тия данни. Защо? Заради това, че всъщност заради това, че нямаме локове, използваме версии на данните. Там няма блокинг и оттам идва бързината. Но ни трябва и много RAM. Кой ще ми купи 200 г RAM сега? Така че проблеми колкото искате. Хубавото е, за да отидем нагоре и да завършим, е, че някои хора от Microsoft чуха, че псуваме яко, при това пред тях, директно, когато се видяхме, им казваме, пичове, няма да стане така. So, няма как да стане така. No foreign keys, no outer table, аре memory-то така и така, memory-то ефтино, но no foreign keys. So, в коя ера се намирате? Това мога да ви обещая, че в следващия релиз ще изглежда по малко по-различен начин. И тогава нещата от една точка на перформанс в SQL Server ще спаднат на една секунда за над 1 милион реда на лаптоп. Тогава вече започваме да си говорим за mind-blowing performance, наистина. Така, да, за да приключим. Delay durability. Delay durability. Готвена опция, внимавайте. Ако имате data loss, ако не можете да преживеете data loss за съответна транзакция, стойте далеч от delay durability. Не за вас. Но ако можете, 3x на моята машина. Представете си на сервер. Table partitioning. Ако ви трябва scale, наистина сериозен scale, сега вече няма DBA и SysAdmin, който ви каже, не мога да използвам, защото приложението ни ще е долу. Няма такъв тип оправдание. Всичко вече е онлайн. Всичко седи онлайн вече. И хекатон. Ако имате кейс за него. Ако имате кейс, отново ви казвам за него. Йора, колко имате пари. Да, Йора, колко имате пари. Сега, цялото това нещо изисква да тествате яко обаче, в смисъл да се тествате във вашето приложение, с вашите данни, на вашия сервер и така нататък. Просто е важно. 2014 наистина беше голям релиз поради много причини. Това е само част от защо е голям релиз. Та така, надявам се да сте научили нещо ново. Благодаря ви за вниманието, вече закъснях.